Предупредителни плакати, че е забранен вносът на продукти от животински произход, информират всички преминаващи през пункт Капитан Андреево. Автомобилите се дезинфекцират и се претърсват за храни. Проверява се за храни или суровини, които носят епизоотичен риск и чрез тях може да се пренесе заразата. Ако е месо не е пакетирано, ще бъде уведомен БАБХ, които имат представители на граничния пункт и те решават какво да правят ситуацията. Общо взето се изземва и се унищожава. И само непакетирани, които са пакетирани, вакуумирани, такива с етикети, обозначени, говорим за лично ползване, които са. Митническите служители проверяват и всички съмнителни камиони и бусове, които могат да пренесат живи животни през пункта от Турция. До момента няма регистрирани дори опити за това. Вчера възникна въпроса дали са внасени живи животни или в смисъл контрабандно се опитват да внасят живи животни или вълна или нещо подобно. Такъв случай нямаме. Заради опасността чумата да проникне в област Хасково от съседната Ямбол, именно заради нелегален превоз на животни, е засилен и контрола на пътя. На сериозни проверки подлежат всички превозни средства. Проверките не са само на границите, по цялата пътна мрежа. Както казва доктор Хърсев, нерегламентиран превоз без нужда документация или незаконни тържища се вземат мерки. От Българската агенция по безопасност на храните съобщиха, че превоза на животни става само след разрешение на ветеринар. В случай, че бъде открита такава коза или овца без документи, тя ще бъде конфискувана, а след това и евтаназирана. За собственика пък следва глоба между 500 и 1500 лева.